Стартира традиционната акция на полицията «Децата тръгват на училище да ги пазим на пътя». Служители на сектор Пътна полиция и районните управления в Пазаджик, Пещера, Панагюрище, Велинград и Септември съвместно с представители на общините вече са извършили огледи на сигнализацията с пътни знаци, вертикалната и хоризонталната маркировка, уличното осветление, предпазните огради и пешеходните ограждения. Решаваща роля за безопасността на децата имат и родителите, които трябва да им припомнят основните правила за безопасно движение. Да обучат децата, особено малките, в интервала между първи и четвърти клас. Начините на безопасно пресичане, да им подсигурят подходящо облекло и раници, които да има светоотразителни елементи, така че да бъдат видими през нощта. Децата да спазват основните принципи, да пресичат на строго определените за това места, да не говорят по телефони докато пресичат, а да се оглеждат около себе си, да няма преминаващи автомобили. И разбира се, самите деца да бъдат много внимателни, когато отиват на училище или се връщат от него. И най-вече, когато използват велосипеди и електрически тротинетки, по-известни като индивидуални средства, електрически средства за придвижване. Голяма част от по-големите ученици ще се придвижват до училище точно по този начин. Тези, така да ги наречем, улесняващи дейността електрически тротинетки и возила са изключително удобни и икономични, но създават и много рискове, както за децата, които ги управляват, така и за останалите участници в движението. Не бива да забравяме, че електрически тротинетки могат да се управляват само от лица, навършили 14 годишна възраст, като задължително трябва да се използват от 14 до 18 години задължително предпазна каска при движението с електрическа тротинетка. По възможност нека да бъдат оборудвани със светоотразителни жилетки. Това да се осъществява само по велоалеи или обозначени места за движение на велосипеди и тротинетки, или там, където няма такива, само по пътната мрежа на града, където ограничението на скоростта е до 50 км в час. Категорично е забранено движението по републиканска пътна мрежа, извън града, което е изключително рисково и много опасно, не само за децата, а и за възрастните. Но нашия акцент основно ще бъде за пътната безопасност, защото децата са много рискови, много уязвими. Една немалка част от тях нямат необходимите навици да се пазят сами на пътя. Затова ще бъде и това осезаемо полицейско присъствие в началото на учебния ден и в неговия край. В обхвата на полицейските проверки попадат и районите на училищните дворове и местата около тях. Ще се следи за наличието на лица, притежаващи или извършващи търговия с наркотици.